137 Антони Андреев на 8 години. По таваните на стария квартал мишките уреждаха разкошен бал. С кришем гледаше ги старият котак и сучеше му стак. Почнаха с танците в стил барок, сметкавши напреминеха към бесен рок. Старият котак от кеф изпадна в транс и излапа пет баланс. Сепнаха си мишките от този шок, най-му харесва явно вечерок. Еви мета може би ще го плени, излапа още три. Еврика, извика мишчица една, само брейк ще ни извади от беда. Брейк, де беше шлагерет на този бал, той една не би изял. Браво!